Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, предполагам знаете какво трябва да направите. Да ударите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Също така, днес по-късно ще бъда наживо в Twitch профила ми. Така че, ако искате да ме гледате, линк към профилът ми ще откриете долу в описанието. Също така, искам да благодаря на партньорите ми от WinBet, че ми предоставят моя промокод HEX в техният сайт. Използвайки него при първоначален депозит, може да получите бонус до 100% или 200 лева или евро, ако акаунтът ви е в евро. При вторичен бонус до 50% и при трети отново до 100%. Това важи само ако използвате кода, ако акаунтът ви е нов и разбира се сте над 18, за да играете казино. Линк към техният сайт долу в описанието, а сега да започваме. Какво е това? Оле, майко! Това защо изглежда толкова странно? Нокаут! Ако намеря от някъде такава топка, ще го пробвам аз. Не се ебавам. Китайците си мислят, че притежават най-голямото голф игрище в света. Цял остров посветен на голфа, но те не знаят за Перник. Там всеки има голф и всички са играчи. А така! Китайците си мислят... Карай голф! Бъди мъж! Какво е това? Какъв цвят ти бяха циците и... Циците и... Учите и какъв цвят. Кое? О, не. Той пича забрави какво иска да пита. Телец. Това лято побързахте да се похвалите. С ново гадже в социалните мрежи. А, така. Ама, айде дайте първо да видим дали ще празнувате Коледа заедно. Това лято... Или ще имате една за лятото, една за Хелоуин и една за Коледа. За тая работа най-добре да имате Бебе Йода. Който винаги е с вас. Но е зелено и... Да. Камерата малко му изрязва главата. Но може да си го представите как изглежда. Сладичко е. Оле, какви големи бомбончета. Охо, а сега шамари. Моля? А? И се обръща на мъци жена му, ясно. Ще пробвам този нещо тук. Какво? Малко не разбрах какво каза, но добре. Най-вероятно ще пробва парзалката. Дали ще се пребие? Днес аз бях навън и аз видях една момича, която е много красива. Тя има голям дупа. Проблем е, че тя бяха с нейната гадже. Който не ми харесва много. Майка му да е много студено. Как изведнъж говореше за момиче, изведнъж постана студено и се притесни. Ау, Джизъс. Извади бебешкия глас. Това пичага май се бъгна. Докато се пуска по тая парзалка, не знам. Иване! Айде да ми праща, закарам много, много яко място. Аре, Иване, излизаме! Сега става кралата. Абе, сигурен ли си? Да. Добре, брат. Аз имам само на машинките. Само взема яките, слъч вън казино. Отиваме на казино, така ли? Хубава работа и тая. Студено вънка, мамо стара. Така. Добре. Якето, облякохме се. Айде надолу, опа! Е, чакай, бе! Иван станал! Е, чакай, бе, качи за ми, бе! Иване! Чу машинки веднага! Ако това видео събере 3 лайка, обещавам да изпия една малка водка. Когато ти се пие, но просто си търсиш причина, за да го направиш. Последвана от 5 големи водки. Ако това видео събере... Мила! От 5 големи, добре. Тежък нокаут. Любов. Знаеш ли, че когато Адам е бил самотен, Господ му е пратил Ева, а не група приятели? Да, знам, то там идва израза, да не дава Господ. Оу! Любов. Болка! Знаеш ли, че когато... Объркала е миличкия. Много мутренски цай си. На сърчица? Не си подобно. Много мутренски. Чакайте да си сложи тези, които аз имам, за да съм в тон с тях. Приятели, аз съм на Silent Party. Оу, тихо парти! Вижте какво се случва. Нещо, което го гледаш отстрани. Всички са на различни канали. Ще бъде всеки много слуша различна музика. И с... чувате какво се случва. Да! Прият... На жената изобщо не и пука. Като се замисля, проститутките и психолозите не са толкова различни, защото защо? В крайна сметка твоето очакване от техния сервис е да те оправят. Оу. Трябва да заспивам.
Да, най-добре. С коментар майка ми ще ме набие като го види това. Значи, когато имате някакви проблеми, е изцяло ваш изборът по какъв начин ще го оправите. Дюнерджията! Подава ми дюнера! Милото дюнерче! Кой не обича дюнери? Майко мила, това е брутално! Котка динозавър! Мале! Само да им порасне козината на моите. Безопасно паркиране. Какво ще стане тук за Бога? Нещо не е наред. Ето ми слабата месач. Спря ли? Така ще го оставиш? Току-що на този пич му лек на банковата сметка с много пари. А така... А! Затова никога не се снимаш в туалетните! За да не се чуе това! Оу! След като си тренирал крака! Ужас! Оу! Още по-голям ужас! Давай! Свиркай! Ти си! Трябва да го пробвам с хера това! Дали ще свири? Ауди! Автоматичните спирачки! Много добре! Форд! Лека му пръст бих казал. Оооо! Това е толкова сладко! Улови обаче, ако го направя с моите котки, те просто ще подивеят. Когато ти кажат, знам по-пряк път. И изведнъж си в някаква пустиня. Между другото, напоследък стана доста тренди така това бирил. Искате ли да си направя едно такова? И доколкото знам, нали, ако се сподели с някой, може едновременно всеки да види какво прави другия. Нещо такова. Кво е това? Давай! Оле, миличкия, малкия Майкъл Джордан! Едва му стигна до коша, хвана го! Махта, ста! Ме! Або ме! Давай! Давай! Кош, приятел! Име! Майкъл Джордан! Той пропусна! Давай! Определено не е роден да бъде баскетболист. Ту ма фъкън бутерфлай. А! Наистина пеперуда! О! Хало? Ау! Тъмъни за тя и да настъпи с другия крак. Бах ти късмета! Знаете ли, ако вземем всички тези 7,9 милиарда души на нашата планета и ги направим на кайма със средна плътност от 872 кг на кубичен метър, мали, при средно човешко тегло на 62 кг, ще се получи едно бабино кифте не по-широк от Central Park. То си е ваша работа, какво правите с тази информация, просто трябваше да ви кажа. Знаете ли, ако... После защо имало канибали? Кажи, я ми кажи, аз съм българче, знаеш ли го? Аз съм българ. Какво? Ужас! Какво се... Нищо не знам. Е, нали учиш? Давай, ела сладък. Ага. Нали учиш? Голям сладур. Аз съм българ, че не го ли знаеш ти го творение? Ама ти, бабе, от ни мразят ме, не учат. Кой не ви учи? Мразят ми, знаеш ли, аз съм българче? Аз съм българче. После? Циганче. Аз съм българ, че обичам нашите планини зелени. Това не сте ли го учили? Не, не учат от ни, мразят ни. Аха, сигурно. Кой ви мрази? Цялата България ни мразят, то сме цигани. Там ни пчува цигани, цинго, манга, фук, пеяци. Я ми кажи, аз съм българ. Ама това го знае. Мале, физиономията на това момиче ли е? Какво е? Съжалявам, ама не мога да позная наистина. Някой да ми помогне. Охо, този го кара да духа. Давай, надувай. Сривам. Поемаш дълбоко въздух. Колко въздух, бе? Аз нямам толкова въздух, бе. Поеми дълбоко въздух. Когато си пиян и просто се правиш, че не можеш да духаш. Миналата седмица ме караха да духам за втори път в живота ми. Ужас, това толкова го мразя. И в апарата ще вдишваш, няма да издишваш. Ами, че каза то. Да поемиш и да вкарваш въздух в апарата. Ага. Ока.
Още! Давай! А, отчета! Я да видиме! Две и нещо, нали? Колко? 1,95. 1,95. Близо бях! Това не е вярно. Аха! 1,95. 1,95. Ако се е почерпил. Съгласен, ма не е вярно. Това, ха, ако съгласен, ама не е вярно. Се води престъпление. Чакай малко сега, аз вървя пиша. Казах. Чакай, аз не вървя с автомобил, вървя пиша. Просто му го правят без да е карал. Еми, наистина, по принцип не виждам проблем в това. Това е, нали, ако не прави проблеми. И първият коментар, ако си с автомобил, е престъпление. Той, аз вървя пеша и полицайте, нищо, пак ще ти вземем книжката. О, да, къркори ми тумбачето, време е за нещо да сладко. Баницата е като свирката. Ау! Уж едно и също, а във всяка къща я правят различно. Баницата е като... Добре, това ми хареса. Мъжът ми все ме опреква, че съм много ревнива, пък така добре изглеждаме двамата на личната му карта. Мъжът ми все ме опреква, че съм много ревнива, пък така... Ако си пипнеш тъшаците, ау, и усетиш, че са 4, значи врагът е наблизо. Ако о, си пипнеш тъшаците... това не е добре! Това не е добре! Ужас! Ще повърна! Разсмей ме. Имам някоя смешка. Оф, смешка. Сай смешки да разсмея тук. Моля да си погледна в телефон. Телефон ми не е тук. А, така. Замина. Няма чишване. Що Иванчо умрял докато пил мляко? Защо Иванчо умрял докато пил мляко? Да, защото докато пил, кравата му седна в главата. А! Реално е добър вид. Разсмей ме. Когато Иванчо обича директно от източника да го пие. Добре. Къде учиш? Веднага пак също. Всички такива момичета учат много български. Друго момче. Какво значи такива момичета? Красиви. Измъкни се. Къде учиш? Въпрос към момичетата. Такива ли са в НБУ? И в коментарите имаме. Май не си ходи в УНСС да видиш тунинг центъра. Всички с големи раздувки, пребоядисани и с много широки крайни гарнета. Е, не! Това е топ коментар. За 1900 толкова. Ивка Беба on the phone. Хора, днес аз дам много як въпрос. No. Искам да ми кажете всички е думи, които използвате за мъжки полов член. Очаквам ви долу в коментарите. Интересно, защо ти е такава информация? Някои си го кръщават, други си му казват просто... как им да им викате, няма да пораснат. Създателят, къртицата. Аз съм сигурен, че хората, които са написали в коментарите тия работи, максимум 3 пъти да са казали тия думи. Колко време вземеш на прачица? Айде! На прачица, 15 килограма и на прачица! Колко време вземеш... Дриехите от ябалчил! Жени! Хора, тук ще приключваме с днешната TikTok реакция. Надявам се да ви е харесала. Ако е така, искате още не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!